стана преди не стана. Е, това е много. Време Абе, за аз кънтове. помислих, че ви настигнах, но жестоко се лъжа. Ей! Какво правиш, бе, кола? Уху! Дано некъде фелнете, че да ви настигна, ама надали. Аз съм зад монстъра. Ох, това за малко да ме закачи. Да, то тук е елементарно това. О, мани, е много елементарно на там. О, за победа, брат, добре, за победа. Не знам как го прочетох. Просто... Оу, шит. Ох, това ми е много трудно без first person. Аз тя на first person ги мога. Аз до тук нямам проблеми за сега. След това първото. То е елементарно. Поне за сега да е. Тук виждам някаква спирала. О! Минах някой. Монстра ме преба! Монстра ме преба! Ей! По-спокойно, количка. Монстър е! Къде съм? Къде съм? Ох, добре. На тук съм. Ох, монстъра ще го факам много здраво. О, аз съм четвърти. Мадафака. О, тук на коса се развива. Yes, bitch! Yes! Не! Добре, още се чудя как изобщо се добрах до четвърта позиция, като аз в началото супер много се забавих. Фак! Два пъти ме преба. Първият път ме удари, втория път... Пак... О! На трета позиция! Чакай. Come back is real! Ей, не, фак! Ох, това повече няма да го казвам. Човек, това е impossible! Това повече няма да го казвам. На трета позиция съм, на пета, на четвърта. Тук не трябва просто много газ да се дава. Това знаете ли го вие или не? Ей, по-спокойно, пич. Тук просто не трябва толкова газ. Опа, виждам някой тук. Това да не си ти. А? Чакай малко. Ужас. Тук трябва с буст! Не! Абе, ти ли си първи? Тук трябва... Да! Тук ти трябва буст, битю! Какъв буз, бе, малафака? Газодупка и това е. Направи ли го, бе? Много ясно. Да, бе, да! Не, лъжа ли те, виж? О, брат, аз го направих! Твърде късно вече. Ема! От последен първи моята запазена марка, както винаги. Монстъра ме блокваше! Това състезание се превръща от най-гадното на най-готиното. Не! Точно предпиша! Yes! Биче, ето това да си професионалист. Разликата между аматьора и професионалист. Че той винаги може да се измъкне. Си Zen Gaming акаунт, ако нямате, защото ще играм от Zen Gaming. За да му е по-лесно да играем. Къде е Т20? Ето го Т20 Power. С 269 победи, вау. Ти с 4... Имаш 48 победи, браво е! А на FIFA колко имам, бе, на FIFA? Това да те питам. Чакай, това не е... Той е монстър, ето го. Монстър има 400 дикт и монстъра направо се разцепил. Чакай малко. Има ли залози върху теб? Нема Еми, какво ми се фалиш? Хората залад върху мен. На мен не разчитат. 750 Ti е най-ефтината видеокарта, която ще тръгне GTA. 250 леве. Ами, просто влезе в Zen Gaming и си... Дай газ. Я ще ви покана после. Мене ме бутнаха. Ей, точно това се опасях. Ей, фак. Лили, ужас. Не знам ти къде си, обаче аз съм 10. И аз съм някъде из пътищата тука. Нали ти казах това да не го каниш, бе, човек, трябваше го кикнеш. Еми, да си ми казал по-рано. И ти сляп ли си, аз не мога да... Аз не знам кой е този човек изобщо. Гледай как ми спра! Това същия ретар, дето му удари току-що. Гледай.
аз започвам сеса. Как ужас. Ейде! Ей! Добрах се, поне се докосвам до първото място. Хазарт е най-добре така, защото не мога да се занимавам с всички да хоствам сървъри глупости, е най-много така да ми умре интернета. Добре, аз ти затварям до... Човек ти, чакай, ти защо се отказал? Аз преди от последен първи станах ти. Ами не, защото ми писта просто. Не мога да играят, пък бутат. 1000 човека ме отпраха и така като нищо. Мен знаеш колко? 1001. Просто беше... Чакай поне да си довърши състезанието и тогава такова. Може да ме спектейтваш, ако искаш. Добре, аз изключих GTA-а. Много хубаво. Ами... Тук знаеш какви дрифтове правя, много голям спектакъл изпускаш. Пичове, влизам в Zen Gaming, мога да си пратите нещата. Или най-добре... Какво е това тук, бе? Какво е това тук, бе? Това безмислено съоръжение. Чайте, няма да правите акаунти никъде, ще таковам. Опа, има един по петите ми, човек. Ще направя друго, ще си сваля просто една къстъм карта и ще ви каня там. Най-добре май ще. Взимат ми от буста! Добре, той отиде в нивите. Не, музика няма да пускам на CS, после може така да пуснем музика да се накепим просто. О, настигам дримъра. Ей, тук малко в тревичката поднесе. Една секунда само. Хайде, покажи какво можеш те 20 скапало. Айде бе, никъде не се ударам, обаче пак не го настигам. Да не кажа нещо и... Като кажа никъде не се ударам и се ударя, човек. Браво. Вече съм на трето място. То така е най-болезнено. Защо чата ми спря, бе? Никой ли не пише? О, пичове, защо изчезахте? Айде бе, буст, нещо. Ала, бала. Така. Тайгър Поп, Fire Shadow, и аз почвам. Сега ако му взема от буст и го мина, имам шанса да задмина и дримъра. Той там нещо направи, какво направи там? Това нещо за колко се продава, бе? Нямам идея колко се продава. Добре, аз го направих най-добре. Така. Сега ще добавим от Steam някаква карта. Буст! То пък и той нещо се превъзбуди. Ако не стана нищо, се та.